Казвам ссылки за обсъдена. Така че не вярвам само пътче, защото не може да говори и някаква матч нещо. Не му се занимава с инсталираха матчи и не кара да направя много сериална актив, а ония другия битния сервера не се регистрата отпусти всяка ден. На опция се чуди по-бързо котът, не жестоко. О, бързо. Но така ще си игра да играм. Само. О, виж. Това не става. Хау, направо толкова ми писна. Нямам колко искам да си направя честен. Не мисля да писна толкова. И ще ви взема вече, защото не писна да пиша. Имам много мишки, много слушалки рези, мишка яка копия. Взех си някаква бежична мишка за тази серия, много така. Старата ми бежична плашка там, където към мишката е това бежична и това е нещо уникално, което става много мишка. Това е бежична, но не е спорта, с нещо друго. И никой не влиза и е топ. Трябва се направим порта, канала. Даже повече от един мисля, да. Мисля, че ще... да. Имаше един бъг в някоя версия, не знам това. Направи си някакъв survival и... само... някакъв беше това нещо само Конечно. Да. Не. Нас еще донесли. What the fuck? Да, понятно. Не вообще. Так. So tell me what to do, brother. You're my brother, what big fool? What the fuck, brother? Just a lapsus. Это не лапсус, да, чего? Ха-ха-ха. Забавная история. Сейчас решено забавно, конечно, как Болгария разбирательный. Мы избирательный. Самое главное, что он ходит. Ох. Самое тролль. О май goodness, забрачиваем спагетти. О, что правильно. А защо? О, да си между другото в канала 4.2 ме се случи да имам някаква гигантичка мина надолу. Ето как пана, нали така. Не така надолу. И само изведнъж влизам навън да убия някакъв красотен бит. И
Връщам се и влизам в мината и всичките цвета. Но много яко беше микрофон. Извиниш хиро. О май гад. Но. Това е лошо в това. Окей. Отзабивали поставя, защо не спира. Виж имате лава не спира. О май гъднес. Ето тотален бушет. Бушет. Да, научих една дума, вече повтарям 10 000 милиона пъти милиона. Ще повтарям, докато запомните. И станете един хора. Като мен. Като мен! Ще ям спагети на маги. Абе, каква е тая лава, бе? Нали сложи вода? И аз покошвам. Тell me what you do. Оставя, нали? Трябва да се дишка на това да стане. Тук що взех един обсидиан. Това нека бъде. Как пише май сервер, просто прати вчера, нали как да направя. И точно просто ми коства и тази другия мап, който дадох, но и този си. Някакъв да. Само няма Ай, мамка му. Чо ме. Гът. Да, гът. Motherfucker, ме. Вижте, как се мира. Фъкана едана обезе, шивена, дълна мизера, тъпа лава. Ако загубих сега нещо, съм давам пика направо. Да, не загубих. Просто жестоко. Какво загубих? Също. Един карта. Само ми кажа, че не се прекъмне. Добре, бе! Това вече ме обиди. Просто... не за да ми дава. Не дама пика, дама пика. Керчок, значи. Един картоф, избира се. Мразя да убирам обсидиан. Много мразя. И когато загубих целия левел, уникално. Да, 18. Това трябваше да си взема кофата си вода. Но какво те бърка? Слагане вода. Инживя. Моли се на Господ за една свиня и одери картоф. Одери. И хапни картоф за една пазълка. Стани дето. Сега. Спирам глава. Отново. Не знам, разбрах как си играе. И по 50 000 купища. Той имаше 4 пътала, французски сайтове. Много не дрази той отиде. Но той пък беше развитна. Вижте така го изчислих. Математиката. Май е много. Не знам. Ще трябва да заправя. Искам. Хом. Сей.
Мисля, че съм all. Не кажа. Да. Дивин сте. Дивин сте. Дивин сте. Съм се. Не. Какво бе, о май гад. Не, бе. Опнат. Не, бе. Expression. За това. Се трябваше за това. Цига да някой. О! Трябва да имате. Не. Това не е мисля. Сега някакъв трябва. Ето. Значи. Аз да не знам как се прави. Едно айрон ще едно даймонд. Това не може просто да бъде така, трябва да търсим още даймонд. Сега да не така просто. Yes. Ще се направя. Ама, трябва. Аз не знам дали как се прави. Забавно! Е с коледния дух. И сега умираме. Виждате, супер. Ще ви кажа супер пика, например. Броня. Ау! Лак. Все пак не е. Газ. 100% газ. Газ. Фъкън газ. Нямам стрели. Нищо. Няма цели. Не. Малко ми. Това на цели не си обаче. Откъде е? Оп! Извините. Fuck you. Не. Майка му. Сега аз го щупи. Ама гъниш не вижда в тази футбол. Долна. Бушечка. Мъгла. Няма да е такъв сервер. Оня мап. Ще бъде схамачи, ще бъде за 6-7 човека. Няма да е сериална IP. Because I have very sick problem. Very sick. Oh my god. I don't speak English. I speak English very well. Oh my god, не мога. Говоря английски. COVID-19. Хора сме. Нашето поколение са просто като извънземните. Видите извънземни, ще разберете, че сме хора. Защото не съществуват извънземните и ние сме като тях, но няма никакво глад. И в момента чак едно нищо не казахме.